river. River of the top. Тук къде ще влезем? Ами като не знаеш такова не дейки. Ще видим отде ще влезем. Няма да минем. Ето тук Ето една такова, да ще може да минем. тук през това ще прескочи. Я виж тук тази врата да не се отваря. Не знам тази врата дали се отваря, не от тук ще прескочи. Бе. А къде е тук бе? Я. Това ти е го щука. Какво? Кажи честно. Не. Те сега щупил си частна собственост. Не, 20. Ела. Ела тук в нашата стъка. Да видиш къде е това? Аз после как ще ми трябва да се върна надолу, да слеза. И сега ще помогнем да ходим через багаж. Да. Елата пък да ми остава. При нас. Що? Защото ти ще си хапа. Аз ще си хапа. А пък ако не да Той ще донесе сега скалена. трябва да стане капка. Не, той такава храна не яде. Какво? Той не яде такава храна. Що? Приятел на шо? Да. Но това е джунглата, ама пълни смисъл. Друго за ден някой си. Кой да му прати? Какво? Какво да му прати? Да го прати в джунглата, бе. Там не има. Джунглата. Може да го прати някакви за насока. Виж, един си да го вземе. И ключа? Не знам, тук кой твоя ключ. Това са пари. Тук няма. Чете ми сега тук поява. Това е мой ключ. 307. Нямам ключ в каса. Ясно. Значи си не в който сте остава. Еми, ради, Не бъркай по ела с мен. джобовете. Ела с мен. Стой тук и чакай.